И здравейте хора, аз съм Веном и днес ще съм на поредица на Clash of Clans. Така, тук вече може да виждате и това бялото, което ми следва пръста, което е доста готино, защото ако натисна нещо и вие ще може да го виждате. Да напишем на клана Задъра. Не, на български. Така. Надявам се да чувате музиката. И да ми чувате гласа, да. Така. Ще се апгрейдна стени. Много голд. Така. Армия. Някой ми е донеднал 5 гоблина. Някой силен. Брат, ще изямме. И така му влязахме сурово. И клипът, ако спре изведнъж, сори, защото нямам памет и затова. Готина песен. Там вземем още малко еликсир. Да му щупим буизър кулата. Така. И да изземе. Някой ми писа. Взимах сме се стабилно. Да се вземем 4. Така, аз се подготвям армията. 29 стрелци, 4 войздаде, 4 гиганта. Идеално. Надявам се да ви харесва песента. Този е моят човек. На втори левел. Са доста силни. Стрелците са доста силни. Те тушат всичко. Не, убиха ми половината. Фак. Не, пазете се. О, убиха ми ги. Фак. Ще взе процента. Да. Това произведение е мое. Ако някой пита, мога да свиря на синтезатор. Ако искате, може да кача клип на синтезатор, как свиря. Надявам се, че ще е интересно за някои хора. О,
Те умряха. Пак е добре да сменим песента. Бонус. Клана. Така, вземахме си бонуса. Скоро трябва да се апгрейдим това нещо. Клан дали ще донеете нещо. В клана аз съм колидер. Може да си правя каквото си искам. Колидер. Къде беше това? Да сменим баджа. Направим black. Така сменихме и тези неща. Правихме се армията. Да апгрейдим нещо. Така. Така, нямам повече еликсир. И клипът, ако спре изведнъж, sorry. Не, нямам. И това беше от мен. Аз бях Venom 97. И вече няма да снимам на Clash of Clans. Защото няма какво да снимам. Това беше от мен. Аз бях Venom 97 или Venom BG. Абонирайте се за Айридин BG. Той е мой приятел. Прави готини клипчета. И чао! Аз бях Venom. И ще се видим до скоро. Чиката, брат!